избори, които обърнаха трафика на Тодорков 2 и освободиха много трупано напрежение. Така, след като премиера Борисов избра да се хване за колата на... Кръстана на мама се отпра и не успя да се класира за президентството. Заради това дата си подаде оставката. Вярно, с малко зор, ама я подаде. You talking to me? Като не пропусна да подчертае, че... Така с дълното си положение докара голяма скръб на госпожа Цецка Цачева и тя се изправи пред премиера в оставка с думите. И след като изкъсаха на изборите на учениците от ГЕРБ, вече не им остава друго, освен да се пробват в ново поприще. Кога? Всеки един момент, като пътуваща трупа за Коледа. За контакти 08 75 00 00 17 Цветан Цветан.